Здравейте! Здравейте на всички! Това е за The Best 179 този клип. Вече ще има и такива клипове, които от коментара ще е точно за тях и ще отговарям за кой и защо. Добре, значи The Best 189 ме попита как може да играем заедно в Майнкрафт. Това е много лесно. Няма какво да се чудите. С това приложение има три начина. Първо, с това приложение или другите са сървър, ви праси сървър. В Messenger си говорим какво ми името и ми го търси в Survivor или в Creative там за какво е. За какво е? За какво е? Какво ми е името, за да ми влезне. Второто е с там Любо и това се регистрираха. Забравих как му беше името. Един от моя клас, Любо. Той The Best 189 знае за кой Любо говоря, защото от моя клас. И другия начин е, ако е при мене в моята къща, в къщата на един от двамата и се свържем с един Wi-Fi и като си пусна сървър от Minecraft без никакви сървъри, така може да влезем. Но ако сме с един и същ Wi-Fi, ако е далече, не можем. Така че това от мене. Аз само това приложение имам. Ето ти това, отговори ми на коментарите или в Messenger, защото аз ще си пусна сървъра да играм, няма проблем и оттам ще снимам. Или ти може оттам да снимаш как искаш. Това не е проблемно и оттам може да се снимам. Добре? Чао, чао и така.